Има ли хора, които умират от ХИВ в София? За съжаление, да. Ние в последните няколко месеца имаме по един човек всеки месец. Така мисля. А може и да са повече и да не знаем за някой. Нашите хора често влизат и излизат в затвора. Може би някой е починал в затвора, ние не знаем. Аз говоря за клиентите, с които работим ежедневно. За съжаление, да. Разпространението на ХИВ сред инжекционно употребяващите наркотици в страната, за съжаление, през последните 3 години от направени при нас анализи се оказва, че трайно бележи тенденция към повишаване. Така, например, през 2011 година само за територията на град София клиенти, които са изследвани в нашата лаборатория на Националния център, нивото на инфектираност с ХИВ е било 1,9%. А вече през 2012 година това ниво е 3,10. За мен тук има два основни момента. От една страна за миналата година така цифрите говорят намаляване в разпространението на ХИВ сред групата, с която работиме. От друга страна обаче е много важно да се каже какви са хората, които всъщност са по-голям процент от хората, които са носители на вируса или носители на болестта. Това са хора главно от малцинствената група с много нисък здравен статус, с много ниско здравно образование, хора, които са бездомни, хора, които са доста често непълнолетни, без родителски контрол, без условия на живот и достъп до всякакви услуги, социални или здравни, което е малко плашещо, защото това са хора, които като цяло имат така рисково поведение, дали от незнание или от неглижиране на здравните проблеми. Така че, по мое мнение, в тази група ХИВ ще продължи да се разпространява. И не можем да говорим основно, че инжекционно потребяващите и въобще хора, които са рискови по отношение на ХИВ и други инфекциозни болести, са само в ромска общност. Има и много българи, които са така на ръба в социума и които също са високо рискова група и са застрашени въобще от изпадане от социалната система. Всъщност това е основният проблем. По-скоро, как да кажа, и здравен, но и чисто социален. Институциите не ги припознават, те нямат достъп до институциите, така че единственият мост между институцията и този вид общности всъщност са програмите за намаляване на вредите, които единствени влизат и предоставят услуги и които за тези хора са единствените услуги, които са им достъпни в този момент. Много голяма част от пациентите на програмите за субституиращо лечение фактически са, така се каже, намерени именно от програмите за намаляване на вредите, което означава, че ефективността е добра, въпреки изключително трудните условия, при които работят аутрич работниците. Ние даваме всичко, което е необходимо за безопасно инжектиране, здравна информация, като информационни материали, а също така и като водене на случаи за хората, които имат нужда от лечение или от някакъв вид здравна услуга. Десетки и двойки, разбираш? Да. Чао. Само да припитам за Евгений, утре в какво ще се разбереме? За утре. Той утре от 10 до 12 за работа. Ще дойде сега. Ще дойде? Ще дойде. Добре, тогава че. Дестина. Или вие имате среща ли с него? Да, За утре ли? До болницата, да. Той знае, не се притеснявай. Генчо няма забави. Той знае, ама аз не знам за колко часа ли? Чакай. Той също не звънне. Програмите по намаляване на вредите основно се финансират от Глобалния фонд за борба с СПИН, туберкулоза и малария към програма Превенция и контрол на ХИВ СПИН към Министерство на здравеопазването. За съжаление, през 2014 година фондът приключва финансирането и това ще създаде голям проблем по отношение на намирането на финансови средства за организиране на дейността на този вид програми. Рискът
тези програми да останат нефинансирани, крие рискове както за инжекционно употребяващите, така и за цялото общество и въобще за общественото здраве като цяло. Няма да имат достъп до услуги, така че мисля, че нещата ще се случат същите nеща, които и в Румъния se случиха, когато sprea programa. Cu virusul HIV este una dintre problemele care au avut o evoluție ascendentă în ultima perioadă de timp. De exemplu, în anii 2008-2009, incidența infectării era de 1% în rândul populației de consumatori de droguri injectabile. În anul 2010 a crescut la 3%, în anul 2011 aceasta a atins cifra de 19%, iar în 2012 a ajuns la 29%. Така че това ще се случи и тук. Има ли яснота как тази дейност ще продължи след като приключи финансирането от глобалния фонд? Няма. Аз искам да съм много, как да кажа, позитивна в тая насока, но нямам вяра. Дори материалната подкрепа в случая не е толкова важна. Няма я, пари няма, то е ясно. А и няма и желание да бъдат намерени за такива проблеми. Не, чисто морално не виждам в тези хора намерения за някаква съвместна работа и сътрудничество. Защото аз смятам, че ние всъщност вършиме тяхната работа. Ние вършиме работа на общината, на държавата. Това би трябвало да е ангажимент на дори общински институции. Но то по цял свят е така. И главно неправителствени организации се занимават с мръсната работа, защото никой не иска да чува за умрели от ХИВ.